този епизод на Тяга ще видите. В новата ни рубрика Motorsport BG представяме най-младия пилот в историята на европейските GT4 серии Павел Левтеров. You made a good start and then you were improving and it was... Повикай неволята, завърши ли с хепи енд историята на Range Rover от миналия епизод с големия проблем, причинен от малката мишчица. Ще видите и най-зрелищното шоу на едни от най-добрите дрифтери, които показаха умения на Враца Дрифт Дей 2017. We made a good start and then we were improving and it was, I don't know, good race. Здравейте, в Тяга ще започнем една нова рубрика и тя ще ви запознава с най-добрите и най-известните български рали и автомобилни състезатели, а може, разбира се, и на мотори, и офроуд, но хора въобще, които стоят зад вулана, които се движат в такта на двигателите, които са пред, зад или под тях. Истинско удоволствие е за мен, че първия, който ще ви покажем и който ще снимаме, е Павел Левтеров. Аз отдавна следя неговата кариера. Може би, казвам, един от най-прогресивните и най-надежните и състезателите, които са с най-голямо бъдеще в България. Здравей, Павка! Намираме се в едно уникално място. Аз само искам да покажем как изглежда залата на трофеите и на славата на Павел Левтеров. А то е само на 20? Стана ли на 20, да? Не, още на 19 съм. Здравейте и добре дошли в моята база. Ето тук се подготвям. И тъй като обикновено нямаме финансиране да тренирам на писта, както повечето състезатели имат тази възможност, прекарвам основното си време зад този симулатор. Аз исках да го оставим за изненада на нашите зрители, но нека да го покажем след малко. Павел Левтеров ще ни покаже как се подготвя, как изглежда една тренировка на състезател, на неговия състезателен ден. Хващаме те между две състезания. Първото за сезона, отново си в GT4. Как мина състезанието, доволен ли си и какво да очакваме след две седмици, мисля? Първият кръг беше в Мизано на 1 април. Мина доста добре, успях да направя pole position и това беше изненада за нас, тъй като аз не карам в GT4 класа поне от две години. Първата ми дебютна година беше в 2015, след което прекъснах с GT4, тъй като нямахме бюджет и започнахме да караме в предно предаване клас DTC. Който е малко по-нисък, малко по-бюджетен клас, но от друга страна имах възможността да се усъвършенствам като пилот, който може да управлява и предно и задно предаване и тази година... И спечели, да кажем, че спечели. Да, успяхме да спечелим шампионска титла и тази година, за моя радост, отново съм в GT4 европейските серии. Върнах се с pole position, първия манш водих през цялото състезание, но тъй като тази година споделям седалката с моя партньор Джон Луис Джаспър, той не успя да задържи темпото, не успя да задържи първата позиция и завършихме 14-ти. Съответно, втория манш ми предаде вона на 12-то място или 11-то място и аз успях да го предвижа почти до трето. За жалост не успяхме да стъпим на подиума. След това имахме кръг в Брандхедж в Англия, Великобритания. Една доста интересна писта с изкачване. Много готино име, Брандхедж. Аз оттам се впечатлих. Да. И има доста интересно състезание. Там има, може да се правят страхотни изпреварвания. Гледах част от състезанието, което ги има в интернет. Страшна лудница е.
Пистата е много интересна, тъй като това е една от най-денивелираните писти. Има страшно много изкачвания и спускания, които на самия симулатор не можеш да ги осъзнаеш, докато не го изпиташ с колата. И така, експириенса, който придобих, беше доста интересен. За жалост, колата не беше конкурентно способна спрямо Макларените и новите марки, които влизат. Балансът в перформанса, така нареченото изравняване, което формата прави, също не беше в наша полза, но това се променя всяко състезание и се надявам в Red Bull Ring да имаме ние преимуществото, да имаме ние привилегиите да сме с по-бързи автомобил. Само да кажем, че Павел кара Porsche Cayman, нали така? Точно така. С някакви цифри и букви отзаде. Той е GT4 и спецификацията, която е MR, означава Monthly Racing. Това е отбор, който подготвя колите. Pavel left her off the best of many, many Porsche Caymans in the race in fifth place. Overall, head to the car. Carry on with the freestyler. Но това не е твой дебют в GT4, само да видите тук зад мен колко награди има. Първо, трето, има едно-две втори и моля да се ти ми кажи само за тази, за голямата награда, която е за целия шампионат. Това е шампионската ми титла в GT4 европейските серии. Можеше и да е първо място, но за жалост завършихме втори поради технически повреди. В Red Bull Ring 2015 година не завършихме в нито един от маншовете, съответно загубихме 50 точки, а при такава огромна конкуренция това е страшно много. Нали, едно отпадане може да коства шампионската титла. Паралелно в 2015 карахме с евросериите, това е пак шампионат на GT4, който вече отпадна, тъй като двата шампионата се сляха в едно, но и там имахме доста успех, успяхме да спечелим пак вице-европейска шампионска титла дори в този шампионат, и то, нека да спомена, само с три състезания от 6, тъй като аз се включих в средата на шампионата. Ти натрупа точки, за да спечелиш от 3 състезания, така ли? Ами аз участвах само в 3 състезания, започнах доста късно от средата на сезона, но успях да спечеля и трите и натрупах достатъчно брой точки да завърша втори, тъй като първият беше доста напред в класирането, нямаше никакъв шанс за достигане и трябваше да се задоволим с втората позиция, но така в шампионата ни приеха доста добре, въпреки че се включихме в средата, имахме доста отразяване, доста респект, което нали, ни донася удовлетворение от свършената работа. Павел Лефтеров will be starting from the second position on the grid in the first of many Porsche Caymans. There he is waving us through the window of the 112 GT4 cars to go out and go racing. Much more cost-effective way of racing, but who knows where these teams will end up going from here. Teams and drivers, it's definitely a stepping stone for Max Brahms and the gang. Добре, аз винаги съм се чудил, може би и нашите зрители са се чудили, какви са тези специфични настройки, които се правят, да кажем, в Формула 1 и във всичките автомобилни спорта, които правят тези малки разлики между победителя и втория. Какво толкова се нивелира? То не е само от настройките, като цяло самия пилот трябва да открие подхода към колата, подхода към пистата, има доста така тънкости, понякога дали ще минеш завода на трета или на четвърта предавка с пълна газ или с равна газ има огромно значение. Настройките, които правим, са много различни. По височината на автомобила, по аеродинамиката, по окачването, страничния наклон на колелата, сходимостта. Всеки един милиметър, който променим по колата, той нали, се отразява на нейната стабилност. И точно в това направление работим, защото има пилоти, например, които обичат колата им да не дозавива и са по-бързи с кола, която не дозавива. Аз, примерно, съм от пилотите, които обичат кола, която презавива, тъй като идвам от картинга, това е поведението на картинга и съм свикнал към него. Има пилоти, които идват от предно предаване. Ти не мога караш колата на
колегата по отбор, да кажем, твоята кола трябва да бъде да направена като за теб. Аз мога да я карам, но няма съм толкова бърз, колкото той ще е бърз с нея. А как тогава карате двама човека една кола, например, както сега се състезаваш? Ето тук идва отборното. Като професионалист в отбора, моят пилот играе ролята на аматьор. Аз трябва да се нагодя по неговите настройки и да карам с настройките, които на него са му възможно най-приятни. Но тъй като той още няма опит, не може да ми каже какво се случва с колата, трябва да прилагам доста иновативни и креативни методи да достигна до неговото съзнание, до това какво точно се случва с колата, за да извлека информацията, да я предам на отбора, да им кажа какво да направят и съответно той да каже: окей, аз се чувствам комфортно с тази кола, може аз да не съм на 100%, да съм примерно няколко десети по-бавен, но е важно той да не е примерно с 4-5 секунди по-бавен. Ти можеш да компенсираш. Аз мога да компенсирам. За разлика от него, който е аматьор. Тук е отборната игра и аз съответно трябва да му предам възможно най-много от моите знания, опита, който съм придобил през тези 3 години, за да може двамата в екип да се сработим, тъй като има примерно отбори с пилоти екипаж. Пилот от ДТМ, пилот от Формула 3 и те са на толкова високо ниво, че аз дори факта, че съм по-бърз от тях, не ми достига и трябва да направя моя втори пилот по-бърз дори и от мен. Трябва да го дигнеш. Трябва да го вдигне, да, трябва да му помогна. Защото в началото на един уикенд започваме с разлика от 5-6 секунди, аз съм по-бърз от моя съотборник с 5-6 секунди, в края на уикенда разликата между нас е едва по-малко от секунда, което е, нали, едно страхотно подобрение и точно това гледат самите отбори, как пилотите се справят с тяхните партньори и това е коза един отбор да те хареса, да те забележи, да реши да ти помага и да работи с теб. После ще питам за забелязването. Каза за завиващите коли, че това, че ти си почнал от картинга, може би нашите зрители не знаят, това е, нали, в началото на колко години? 8-9? На 8 години започваш с картинга. Както всеки един пилот във Формула 1. Така, исках да покажа нещо, което аз по принцип като фен на Михаел Шумахер се хванах за сърцето. Да е жив, защото, нали, както знаем, е в тежко състояние, но Павел имам среща с една от легендите на Формула 1, Михаел Шумахер, и ето тази красива, за мен красива, а иначе изглеждаща използвана работна шапка, има много важно. Моля ти се, разкажи ми. Това е една шапка, която принципно използвам по време на работа в Италия с моя механик, с който работих 8 години, но прекъснахме вече работа. Той се оказа, че бил механик. Мога ли да взема? Може, естествено. Няма да я оскверня. Естествено, няма никакъв проблем. За мен ще е радост. С него работихме 8 години и се оказа, че той е бил механик и на Шумахер, докато се състезавал с картингите. И един ден той правеше тестове на Тони Карт, аз правих тестове на Маринело и бяхме само двамата на пистата. Съответно... Ти и Шумахер? Да, съответно, моя механик, аз така го изнудих да ме запознае и си спросих, така да кажа, автограф. Както и успяхме да покараме, заедно да отменим малко опит и думите, които ми каза той, е, че не трябва да прекратявам с картинга. И в началото не разбрах какво има предвид, защото той кара Формула 1, защо му е да кара картинг. После осъзнах, че това е най-ефтината и най-добрата поддръжка на общо физическа подготовка, на рефлексии, на като цяло усета за карането. Как ти се стори, Шумахер? Тогава? Тогава беше абсолютно. Преди 4-5 години. Ами беше доста скромен, здраво стъпал на земята, така забавен човек. Той говореше малко италиански, а пък аз италиански ме слабост, обичам го като език, така че доста добре се разбирахме на италиански, по-добре отколкото на английски. Предлагам ти сега да ни покажеш малко от симулатора, как изглеждат нещата и след това ще говорим за бъдещето, което очаква. Атрактивната демонстрация на Павел Левтеров с симулатора и какво още сподели той за успехите си в ендуро състезанията, очаквайте по-късно в предаването. А ние продължаваме с Повикай неволята и с необичайния проблем на клиентът ни от миналия епизод. Пътувайки от София към Русия, минахме през Търново и решихме да седнем да хапнем на едно крайпътно заведение. И след като хапнахме, което беше късно вечерта, седнахме в колата и
никакъв, въобще не можа да запали. Пет или шест кабела, които са прекъснати, пригризани и са ни оставени така за назидание просто. Да видим, че едно малко мишле е по-голямо от този огромен 2,5 тона джип. Много съм изненадан, че една така малка мишка може да създаде толкова голям проблем. Здравейте, приятели на Тяга! Вие сте с рубриката Повика и неволята. Навярно си спомняте от миналата седмица джипа, който беше дошъл като предизвикателство за нас. Примамката на Мишо не свърши работа, не го открихме. Дали още тук или си отишъл, не знаем. Те първо ще установяваме. Но ние се борихме доста мъжки с задачката, която той ни беше заложил. Наядените кабели. Вече кабелите са възстановени. Джипа вече си пали нормално. Може да демонстрираме. От контактния ключ, не с кабелчето отпред. Така. Те първа предстои онова, което изварихме в предния епизод от този джип, да го наредим на мястото му, да повикаме собственика, да поканим собственика, да му издадем колата цяла и да видим неговата щастлива усмивка, навярно, на лицето му. Това беше последният детайл от този автомобил. Всичко вече е сглобено, работи, пали. Очакваме неговия собственик да си го получи обратно в вид, в който започнахме преди да го разглобим. Здравей, Владо! Здрасти! Знаеш ли защо сме тук днес? Предполагам. Ами днес сме тук, за да ти предадем автомобила изцяло сглобен, напълно изправен и палеш от правилното място. Искам ти да се убедиш лично в това. Благодаря. По лицето ти познавам, че си доволен от резултата. Да. Така, а знаеш ли какво е това? Кабелчета. Тия кабелчета са един символичен подарък от екипа на Тяга, който е свързан с... Заповядай. Благодаря. Който е свързан с твоите 10-дневни премеждия с автомобила ти. Надявам се от тук нататък да нямаш подобни грижи. Няма да палиш вече с оня червения кабел, за който беше против уроки. Сега най-демонстративно ще го махнем от твой автомобил. И тия, да, точно така, това ти е против уроки. Да, супер, благодаря. И този път неволята за пореден път се справи успешно с проблема, който беше представен пред нея. Ако ви имате нерешени казуси или някъде не могат да решат вашите проблеми, пишете на Facebook страницата на Тяга и неволята ще се отзове на помощ. Rumba, rumba, rumba.
Добър ден, здравейте, фенове на предаването Тяга. В момента се намираме на картинг писта Враца. Провежда се поредния дрифт дей. Събитието се организира за трета поредна година от мен. Може би една от най-големите писти в България. В момента имаме 19 екипажа от цяла България. Чрез следващите минути може да се насладите на майсторско каране и добри пилоти. Решихме да продължим епизода от Русе ДДС Русе, да се покараме във Враца, защото вече ДДС-то е много малко. Това е малко тренировки, общо заето, но пистата е тази малка. Данчо, какво ще кажеш? За моята кола пистата е перфектна. Момчетата са добри, ще покараме с тях. Ще видим как ще мине деня. Добър ден, здравейте, казвам се Йордан Илиев от град Твърдица. Днес дойдохме тук с моя приятел с този автомобил BMW 36 M50 B28 Turbo. Дълго време подготвям този автомобил, може би една година с сериозна инвестиция. Всичко сме подготвили с моя приятел. Дойдохме днес да покараме малко и да уважим събитието. Утре ще караме на Сопот. Ето, колегите се представят добре. Смятам, че всичко е на ниво. Като знаем какви са условията в България, мисля, че тия събития са доста добри и се радвам да има повече за напред. Значи, тъй като сериозно съм започнал да подготвям автомобила, от една година имам го от 3. Преди това беше за всекидневна кола с ES мотор, 4 цилиндров. В момента съм сложил M50 B25 строкнат на 2.8 с вал от TDS, ES бутала и BL от 20-ка. Всеки знае, турбината е BorgWarner, 2015 година модел, новичка. Всичко по колата е усилено, с MG носачи, доволна история. MG плоча на диференциала усилена, спортни седалки, ролбар ще има за напред, но просто сега нямах време да го подготвя. Общо заето съм се старал автомобила да бъде на ниво.
Здравейте, аз съм Георги Петров от София, занимавам се с дрифт от 3 години. Дойдох да покарам на днешния дрифт дей във Враца. Събрахме се доста коли. Това е с всички мои приятели, които ми помагат и не спират да ми помагат с всичко по колата, с това да се развивам, с това да ме подкрепят. Колата я конструирам от 3 години. Платформата е 36, двигателя е 2000 кубика с турбо. В последните месеци от началото на годината я направих с този сетъп да е турбо. Представи се доста добре, ниско е налягането в момента. Търся спонсори, което е важно за моето развитие. Надявам се някой да се свържи с мен и да се развие този спорт в България и уменията на моите момчета, които се занимават с това. Благодаря за това. Покарахме малко, направим 4-5 обиколки, колата се счупи, полоската гръмна, не знам какво да кажа. Данчо, ти какво ще кажеш? Моята кола не се счупи, аз гръмнах 10 чифта гуми и продължавам да гърме. Не знам. Надявам се да не се счупи, аз нямам толкова мощност и нямам такива проблеми. Не знам, може би от мощността гърмат полоските. Сигурно си от мощността, но мисля, че ми стига тая мощност да правя това, което харесвам. Да. Еми, туе, сменихме полоската, продължаваме, ще покараме още малко, 2-3 обиколки и се прибираме към Русе. Рекламите остава да видим. Павел Левтеров за почетната стълбичка и успехите и как един български състезател в GT4 сериите се подготвя на симулатор. Гигант. Ресторант Хасиенда. Насладете се на изисканите и вкусни ястия от европейската и интернационална кухня, съчетани с любезно и професионално обслужване.
Новият и модерен ресторант е обзаведен с стилни мебели, вдъхновени от градския стил от средата на миналия век. Перфектно съчетани с иновативен и уникален дизайн. Вашето неповторимо преживяване в непретенциозна и уютна обстановка. Ресторант Хасиенда ви очаква. Когато качеството, бързината и комфортът са приоритет, такси 8806 е вашият надежден партньор. Автомобилите са оборудвани с GPS система и таблети за бързо и точно изпълнение на приетите заявки. Компанията притежава международен лиценз за превоз на пътници. Такси 8806 осигурява трансфер до летищата от Опени, Бенеаса, Варна и София. Такси 8806 – предпочитаното такси на русенци. Ломбардия Апартмент Хаус – изискан и уютен хотел в сърцето на град Русе. Предлагащ невероятен комфорт и отлични условия за посрещане на бизнес клиенти и туристи. Тематично обзаведените апартаменти и уютната и спокойна атмосфера ще осигури незабравими моменти на своите гости по време на техния престой. Ломбардия Апартмент Хаус – дискретен лукс и професионално обслужване. tvn.bg – сайтът, който вижда повече. Новините от региона, страната и чужбина в реално време. Наживо вече и в ефира на TVN България. Снимай и изпрати своята новина на tvn.bg. С tvn.bg – вече виждаш повече. Гигане. Тяга остава да видите. Атрактивната демонстрация на Павел Левтеров с симулатора и какво ще сподели той за успехите си в ендуро състезанията. Преди да се върнем към най-интересното от срещата ни с Павел Левтеров, да видим най-забавните състезателни моменти от мрежата тази седмица. И така започваме с кадри от мотокрос шампионата. А под каските се намират Кличко и Джошуа. Продължаваме с подводен мотокрос, а тук и реката се опита да си прибере мотора. Както се казва, отиде мотора в реката. Тук имаме моторист, който не си е взел изпита за летец. А тук имаме летящо изпреварване с карти. Како аз съм автомобилен състезател, да се запознаеме. Освен това, имам и купа по спортно падане. Тук имаме типичната ситуация кормилото свърши завоя не, но придружена с лек риболов. И следващия участник от шампионата по спортно търкалене или спортно танго с автомобили, тук е трудно да определим, но финишира. Още един състезател по спортно танго с автомобили, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, на 10-я оборот спря. Продължаваме с спортното танго, този път без автомобил. Тук един фен, който отчаяно се опитва да вземе автограф. Дай, но и той направи спортно танго. Продължаваме с един предвидлив автомобилен състезател, който не за първи път си губи колелото, съответно го е вързал с тел. Забележете колегата вляво, който току-що отпуши с пръщи бензинчето, след което имаше леко укъпване с пян. Тук наблюдаваме един лош транспарант от противниковия отбор, който просто не иска да се махне от пътя. Той е много упорит. Абе, аман с тия ръждясали джанти, бе. Пак не излиза, бе. Пак не излиза. Оп! Тук имаме един случайен амортисьор, който изхвърча от някъде. Не знаем откъде, но добрата новина е, че е по-бърз от автомобилите. Лошото е, че на някой му липсва амортисьора, но добрата новина е, че по него знаеме къде е. Сега ще видим няколко примера на недисциплинирана публика от животински произход. Те толкова много искат да видят състезанието отблизо, че не знаят кога се пресича. Лошото е, че няма и как да им обясним. Ето го, бе. Ето го. Къде пресичаш? Не знаеш ли, че си без предимство? Моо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 
Предлагам ти сега да ни покажеш малко от симулатора, как изглеждат нещата и след това ще говорим за бъдещето, което те очаква. Като цяло това е Brands Hatch, една доста интересна писта, трудна, понеже, както споменах, въобще не е равна. Интересното при тази писта е, че след правата е десен завой, но правата се кара от дясната страна, колкото и нелогично да звучи, тъй като отляво писта е супер неравна и точно при самия завой трябва да се изнесем, за да може да го подготвим. Бърз завой, който е с леко спускане, колата в началото презавива, след това не дозавива, т.е. трябва да сме подготвени, за да знаем какво да направим. След това има тежко спиране за обратния завой, който го правим на втора предавка. Ускорението е доста силно след него, тъй като колата все още е в добра мощност. Левия завой е доста труден, тъй като сцеплението не е много добро. Има обратен камбър, обратен страничен наклон завоя. След това имаме още един ляв завой, след който излизаме на правата и е доста важно да излезем в подходящите обороти с доста висока скорост. Яра, да видя сега какъв си състезател и аз какво ще направя тук с този симулатор, защото ти ме предизвикваш. Така. Да им ако искаш, дай ми микрофона, аз задавам въпросите, този път ти ще караш. Айде. Ти ми давай съвети. Аз ти давам съвети. Така, намали, защото ще изтървеш завоя. Оп. Тук трябва да си на втора предавка, аз ще включа за теб. Заповядай. Надигам ли? Да, ускорявай. Трета. Завоя се кара на трета предавка. Траекторията ти е малко нестандартна, но може и да проработи. Трябва да признаем, че аз не познавам пистата. Да. Бих ти помогнал. Оп, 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 давай газ. Нищо, не сме забелязали. На второ не се тръгва. На второ не се тръгва. Добре. Ускорявай, това е дълга права, така че можеш да си позволиш пълна газ. Задръж колата в обороти. Това са правните обороти, сменяй. Трета, дай пълна газ. Оп. Четвърта, точно така. Сега върни гъста и намали. Спирачка, спирачка, не натискаш силно. Натиснал си на 20%. Когато спираш, колата трябва да е възможно най-много направо, за да можеш да извлечеш 100% от самото спиране, тъй като гумата е подложена, може да бъде подложена само на една маневра. А ти като спреш и завиеш, балансът остава отпред, колата има много сцепление на предния мост, завива рязко, задницата леко и се хлъзна. Знаеш ли как ми звучат нещата, които ми казваш? Сега ми казваш на китайски. Но ще се справиме. Последен опит. Няма проблем. Да изглеждам професионалист. Пистите, които са заложени в софтуера, са лазерно сканирани. Съответно, конфигурацията е едно към едно, самия завой е едно към едно, неравностите, които са по пистата, се усещат. Единственото, което не можеш да усетиш много, е самото спускане, защото визуално го виждаш, но не можеш да го усетиш със своето тяло. Така също G-Force, които трябва да преодолеем, страшното ускорение в самите завои също липсва. Но като усещане от волана, от педалите, от поведението на автомобила, това, което виждаме с очите, е на 95% реално. Кефиш ли се на това, което правиш? Ами аз живея за моторспорта, живея за това, което правя и без него ще се чувствам така нещастен. Можеш да станеш актьор, както знаем, имаш вече една роля, гледах афишите на новия филм Бензин и там до Асен Блатечки пише Павел Левтеров. Честно казано, брат ми, който е близнак, се занимава с актьорско майсторство и на него доста по-добре ме се отдава, отколкото на мен. Да не те дублира, че... да не те дублира. Ами за жалост не си приличам, иначе с удоволствие би го оставил, знам, че ще изиграе ролята по перфектен начин, но за жалост сме разноячни и не си приличам. Някъде може да играе Павел Левтеров във филма за Павел Левтеров. Ами да, с малко повече грим и промяна предполагам, че ще започнем да си приличаме. Кажи ми, докъде стигат мечтите ти? Всички ще зададат въпрос, кога ще е на българин във Формула 1? Аз издирах един твой отговор, че си височък. Да, височък си за Формула 1, но пък и Дейвид Култърът е висок. Ами не само ръста ме спира от Формула 1, ами и страстта ми към 24 часовете състезания. Както знаеш, вече съм участвал в 24 часа на Дубай.
За мен е едно доста тежко състезание, може би по-тежко и от Любан, тъй като автомобилите не са 50-60, ами са 100, пистата не е 13-14 км, ами е 5, т.е. трафика е наистина горе-долу се падат по 50 метра на кола дистанция. И тъй като има автомобили от Clio до GT3, разликата е тройна-четворна в мощността и като цяло в поведението на колите, се получават едни доста интересни изпреварвания, постоянно си в трафика, нямаш почти обиколка, която да не изпревариш поне 3-4-5 коли. Понякога е интересно, защото застигаш цяла група, която водят битка и ти трябва да се намесиш. Чувството е уникално и 24 часа са 24 часа. Минус ли е, че си българин, имам правит чисто маркетингово. България е малък пазар, ако един пилот е, да кажем, французин или великобританец или американец, има по-голям пазар да бъде продаден. От гледна точка, да, на спонсори, пазар, фабриките, които искат да подпомогнат на пилотите като Audi, Porsche, Mercedes, те търсят наистина пилоти, които идват от държавите, в които имат интерес. Доста пилоти навлизат в момента с така интересни нации като Африка и така нататък, но там също пазар е много по-голям, отколкото в България, което за тях е в плюс, тъй като фабриките търсят развитие не само в Германия, например, Audi е немска марка и естествено би... Тя търси пазари на друго място. Тя търси пазари на друго място, тъй като в Германия е пределно известна. Но България е ню-ню. Няма... Да, в България естествено пазарният им дял не е толкова голям, но общо взето, да, един малък минус е от към събирането на средства, но от друга страна организаторите са много щастливи да има възможно най-много нации. И дори да е европейски шампионат, когато има хора дори от Америка, от Азия, те са щастливи, тъй като казват, ние сме европейски шампионат с нации, които са извън Европа. Нали? Отварят ветрилото на участниците и привличат и други зрители. Така. Точно така. Многократно са ни бъркали флага, като сме се качвали на подиум, бива не поставен на обратното място, химна са го търсили в YouTube и всякакви такива малки подробности, но... В крайна сметка съм горд, че българския флаг е бил на доста такива емблематични писти, като Спа, Франкошамп, Нюрбургринг, Ред Бул Ринг, писти от Формула 1, които феновете на спорта ги познават и до някаква степен ме удовлетворява. Пожелавам ти онази каска с знамето на България да бъде винаги на най-високата позиция на стълбичката на след всяко състезание.